След като курорта Обзор бе домакин на първия кръг от републиканския шампионат джетски 2017, сега втория кръг показа, че няма никакво намерение да отстъпва на бляскавото начало на сезона. Има немалко промени в начина на провеждане на мототата при отделните категории. След като няколко години подред Бургас не бе домакин на такива събития, ето че сега това е факт. Дали ще бъде и на някои от другите кръгове на шампионата, предстои да разберем. Втория кръг отново бе толкова динамичен, както и първия, и показа, че има защо този спорт да се развива с такива темпове. Ето за какво си поговорихме с някои от пилотите след края на представянето им в мотото. Сразу проследихме първото ти мото. Кажи ми обаче какво се случи, защото аз лично чаках много повече от теб. Ами имаше неприятен инцидент, понеже това момче, което беше преди мен, на завоя, който е там по-нататък вътре в самото трасе, ми направи вълна, джета загубих контрола на машината и се обърнах, за съжаление. Но бърза реакция, обръщане на машината, газ на ново и така. Проследихте сами за какво става въпрос, настигнах ги, успях да финиширам втори. Надявам се във второто мото всичко да е наред и да финиширам първи. Аз лично ти го пожелавам най-искрено. Кажи ми обаче какво се случи, защото ти на няколко пъти атакува второто място и имаше като леко дрифтене точно тук пред тези завои. Това беше най-интересно да те проследяваме точно тук какво ще направиш. Ами, понеже догоних втория, който е, нали, и той на няколко пъти, вместо да влезе да си направи наказателна шамандура, понеже мина в моето трасе, нали, там още в началото горе, караше зелените, аз карах синьо трасе, той влезе от дясна страна на разделителната жълта линия, която е там, и не мина да си направи наказателната шамандура, просто настигайки го, той ме затвори отпред, за да не го ударя, за да не направя наказателна обиколка на ново или наказателна шамандура, реших да завъртя машината, за да избегна тази ситуация, след което отново, настигайки го втори път, трети път и накрая успях да го изпреваря и така. Опита си каза своето. Определено, и виждали сме, че и късмета винаги е с теб. Кажи ми обаче сега при Мото 2, дали ще успееш да победиш първенеца, който дръпна още в самото начало и си остана лидер до край? Силно казано дръпна в самото начало, просто имаше късмет това, че той за първи път кара. Нали? Късмета беше на негова страна, не на моя. Надявам се в Мото 2, нали, да пие една студена вода, както се казва, зад мен и да си финиширам първи, както е редно според мен. Така мисля аз поне. Крайно време да те видим наистина на първото място. Ще очакваме с нетърпение следващото мото. Кажи ми, харесва ли, че виждаш толкова много хора и то нови лица, които аз също виждам за първи път, и всички се радват на масовите стартове, те се наложиха най-накрая? Разбира се, радостта е голяма. Това, което наблюдавам, че има такова голямо, такъв голям интерес от плажуващи, които са тук. Нали, все пак това е спорт, който тепърва се развива. Да си пожелаем да го развием, нали, и за напред още по-добре, да има повече състезатели и повече кандидати, нали, които да карат. Аз ти пожелавам най-вече късмет, защото съм виждал, че имаш голям късмет, дано и сега при второто мото да нещата стоят в твоя полза. Много благодаря. Късмети на останалите участници в състезанието и пожелаваме успехи на Валио Гиргов, който в момента кара шампионата с UTV. И дано следващото състезание той да присъства, другите момчета, които също карат, и те да бъдат тук, за да направим това събитие още по-интересно и така, успех на всички. Битката в кралския клас, а именно Runabout Pro Open, бе изключително жестока. Това се дължеше на факта, че конкуренцията бе силна. Всеки от участниците осъзнаваше това, а също така в допълнение имаше и технически неизправности по някои от джетовете. Ето и какво ни сподели един от участниците, който показа умения в две категории. Искам да те поздравя, наблюдавахме карането ти в две от категориите. В едната беше впечатляваш, бих казала, че в проопа на също се справи много добре. Кажи ми обаче ти дали си доволен от днешния ден? Ами доволен съм изключително, в смисъл за това, което постигнах. Изключвам Кристиян Киров, с който никой не може да се конкурира с него. За втората позиция съм много доволен, тъй като имах и проблеми с кръста, на предно състезание можах да участвам, сега се възстанових. Първото и второто каране ми беха доста лесни, сега малко трудно изпуснах старта. Не можах да стартирам хубаво, изпуснах там една шамандура, но важното, че успях да изпреварам Марио Михалев и завърших втори. Точно за този момент исках да те питам за тази битка, защото тя беше при вас, Кристиян беше много далеч наистина. Да. Какво се случи, как успя точно да изпревариш Марио, защото той те водиш в голям процент от времето? Ами, то принципно е много трудно, когато караш зад някой, лесно е, когато няма никой пред тебе. Беше ми изключително трудно да го изпреваря, тъй като всички вълни идваха в мене, пък и съответно пазих да не се удариме. Но той направи една грешка, аз го дебнах постоянно да изчакам някаква грешка от негова страна, направи една грешка и успях да го изпреваря. С
Сега на следващия кръг на шампионата отново ли ще те виждаме, защото първия за жалост го пропусна? Ами, съм жив и здрав, всичко наред, ще дойда пак, да, задължително. Подробен репортаж от втория кръг на републиканския шампионат по джетски, как протекоха мототата при отделните категории и кои станаха първенците, очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.